Айде, давай. Ванка, кажи нещо, бе. Страхотно е. Още нищо не сме видяли. Като сладкарница. Предполагам, че утре, други ден не е проблема. Добре, добре. Как е? С пантограф. С пантограф, изпълнителите точно. Няма. Абе, готина. Нали тази е от Русе, дето... Да. Ети. Точно по темата. Ето го тази плъчката. Това за охлаждането на генератора. За охлаждането на генератора. Първо компресор не е това. Аз съм видял да сега разборен двигател за първи път. Ето е въздухът. Това е главният генератор. Въздуха, който влиза за охлаждането на електрическите машини, а това вече е другия крайен двигател. Това ли са ауспусите? Значи, това са... Първите, това е голям. Така, големия. и нагоре вече където излиза, от това ли излиза? В момент не. Отгоре трябва да има. Тук случай. Да, отгоре трябва да има. Точно така. И то отива горе в това, в помогна слушай. Аз тук беше долу. Скоро. Ето е това раздясването там. Не, ето го. Това е жълтото с това корен. Гърнето вътре всичко с това. При 24 литра хубав обем на един цилиндър.
Покриво сме, али горе с камерата? Не се качва горе. Качва ли се? Не. Вече отгоре като Ела с отворим тебе да да се- отидем да се качим. Добре. Откъде минем? Е, От тук мога да минем. Обърнете се по-лесно за работа. Здраво, брат. Само като го гледам и ми иде да се вакцинирам против тетеност. Има ли нещо, Васко? И е било Някаква ревизия има, ама... много добро за времето си. Купен вагон е бил това. То усетен бе, света. Ще да излезе обаче. Си викам нещо барака. Впечатляваше? Виждаш всъщност модела колко не може да ти пресъждаде. Няма като играчки са. Просто... Да, не може да ти пресъздаде големината и... Да, и определено кеф е да му потърсиш и най-малките детайли, да го... Его, той е от последните, обаче талигата е без... Да. И пясъчника е махнал. Той не се знае изобщо тази талига каква е. Обаче е с вдлъбнатите дръжки на това. Как им казват тия съндъци? Кое? На съндъците как им казват? Това са акумулаторни кутии. Аха. Тега са. Айде. Да. Ванка, я отиди там по-близо. Да. Ей, виж какво хубаво червено. Си напарен локомотив. Влиза, махат парчето релса. Махат се двете парчета, излизат настрани. Извинявам се. Излизат настрани двете парчета, колостта пада, заклинва се тук, локомотива излиза. Ама не е останал... малки остатъци се виждат от крана. Крана е взима на талига и заминава. Парен локомотив без една кола си върви без проблем. Ако искате, може да ви заведе на другия канал. Там пък е с такава система била. Пада полоста долу и се изтегля настрани. Да. Супер. Я ни обръщалото. Тук. По същия начин. Да не паднеш. Я. Банка, гледай тук. Много е готово.
е направено. Седмиците, триослите, стъпват си тук, ето си ги звената, сечени, нали? Да. Защото си е с тензодатчици. Значи на всяка коло се вижда колко е натоварва. Не на всяка колос, на всяко колело. Така да е колело. На всяко колело. Това е на едно колело, това не е така. Значи, на всяко едно колело А, се вижда натоварването. сензорите вътре са си и се показва Тензодатчиците вътре, апаратурата е вътре и се прави. Тъй, че минава на едното за седмици, другото е за електровоз. Виж какви интересни работи. Само електричка не можем да направим тук, защото ни стига разстоянието. Много е добре. И си дойме на думата. Много ми харесват правят, като динозаври са. И са. Че ли още по-огромни? Това с пружини, с два амортисьора. Значи до сега не съм виждал такова нещо. Пружини и два амортисьора отстрани. В същото време и моноблок. Гледай, това е вече. Ела от тук да снимаш, ела. Как мери скоростта? Посочвам Васко ще кажа. Васко, Сега, как работи скоростомера? кой? Скоростомера. Този скоростомер взима задвижване от... Брои нещо, ама какво брои? Не брои. Значи тук първите ще ви го обясня след малко. Сега, тук вече е затворено с нали, дървени... то пък не можем да влезнем. Сега, това, когато е работила тази установка, това го е нямало. Принципът е същия пак, едно парче от релса се тегля насам. Ето където е заварено едната част, ето където е сечена там. Слиза надолу. Част от... Его е това, където го посочвам. Значи това е част от този задвижващия механизъм. Върху него на количка полостта ляга и се изтегля нататък. Да, настрани. Тази част, която вече оттам излиза без мърдане на локомотива, вече няма. Там е нещо като хотелно помещение. Но това е там ниско долу, там е нишата, в която полостта слезнала на количка заминава нататък. А всъщност какво прави 11-10 тук? Докарахме заради тендера. Тендера, го сложиха на една софийска, но не... На 0,5. А тя тази не може да се възстанови. Значи не знаех, че са докарали цялата, мислих, че само тендер са взели от Асеновата, цялата тук откачихте. Докарахме с локомотива. А тази няма шансове. Мисля, че задвижването се взимаше от една колос. Всичките са не с Хаслер, а с СРМ. Значи там движението взима се точно върховилното движение, с карданна предавка или така както повечето го правят, с най-обикновен маркуч, за да се оберат вече ходовете. Селика така и като тендера, виж как се идеално. Тендера изцяло... От 11-ката. Не от 11-ката. Този си е нейният тендер. Този си е нейният тендер. Той е различава. Само, че направихме нещо друго. Първо с пресъпостроен апарат по метал, след това не трябва да навърне средството, успя да ракеса, след това
тръгна. Иванка, бе, не дай бутнеш, Колко ще съм- щупи сградата. Това е, защото бъде сивата. Обаче виж, с автостепка е. О, Не е с... чай, че изостанахме. Я записвай звука. Той ще го пали сигурно. Ще го свалим от Няма. камерата после. Нали по-близо? Не, някъде влезна, няма да го пали. Мислиш? А. То трябваше и шкурка да си вземеш. Абе, пробовзвател зареждаш курка. Ма какво казаха, че е бъркуна ли? Да. Демек, Локалите си били изнесли оборудването отвътре. демек ще го режат. Да. Демек, това са му последните кадри. Но, еми, давайте, снимайте тогава. Няма. А тлигите дали са му неговите? Оригиналните, а? Неговите са. Неговите. Не, всъщност май не са. Не са ли? Не, и отдолу е опоска. Виж, и на малкия джам е с преграда, така ли се били, бе? Да, това е много интересно. Нищо няма. Не, той е преводисан. Какво да... Колко репортери? Кой е? Мене няма ли устрепно? Същото синьо, ама... Аз с този вагон приключих вече. От този. Този. А той какво немец е казал, че е тука ли? Не, аз си го намерих. Как? По... По снимки по... Аз нека си оттатъка, моля да мина. Они снимаха филма с Жан-Клод Ван Дал, като беше тук. Ван Дал. Тук Иво ще снима вътре, защото Виж мъркучи куки. мога да зумне. Анка, стане горно да се горе. Какво помирам на гледка тук? Трапезите ли това там са разумното му къде дръжката е вазомери и дръжката с диаметър. Виж стоповете, снима ли ги? Стоповете на какво место? Как са? Степенките. Какво да ги снимаме бе вас? Дръжките тук, всичките тия конзоли, покрива, горе, дървенината, това е... За време ще го търсиш, няма да го имаш. Да знаеш. Пафавак! Унгарския вагон, унгарска штука.
Абе, какво правите вие, бе? Ето табелка има, всички има. Унгарска штука. Унгарска штука. И какво бе? Белосъци. Те полудяха. Те като фургон или като поща са го използвали до последно. Той се води пощенски вагон, но те може и като фургон за багаж. Колко е това? Се знаеш, че не Да. Пак си повече от мен. Да, са ми 300 франка. Само като го извада. Аз струва. Моето е само 50 до 55. Няма добър фокус на толкова далеко. Ще пуш. Това е интересно, че е в движение. Нямам сили вече да го гоним.